Ще ви разкажем за едно революционно... Връзката е много къса. Абсолютно. Да? Факт. За едно революционно изобретение. То проследява деца. Деца, които имат аутизъм. 30 българчета ще участват в първото експериментално тестване на това устройство. То всъщност оказва се следи в реално време настроението и местонахождението на детето и при проблем сигнализира на родителите му. Така че ще е интересно да го видим. През 2014 една новина шокира цяла Америка. 11-годишно момченце, страдащо от аутизъм, бяга от училището си в Нью-Йорк и потъва в неизвестност. След 3-4 месеца търсене го открият удавено в реката. Моето дете също е аутист и ходи на училище. Тогава осъзнах, че и то може един ден просто да избяга. Вместо да живее в постоянен страх обаче, Драгослав взима нещата в свои ръце. Разработва първия порода си електронен дневник за деца аутисти. На първо място устройството е снабдено с GPS. Има и високотехнологични сензори, които улавят вибрациите на тялото и съответно показват емоциите на детето в различните моменти и ситуации. Изобретението е в процес на експеримент. 30 български семейства, първи в света, ще изпробват ефекта му. Сред доброволците са и родителите на Боби. Ако те се загубят, тяхните комуникационни умения и въобще социални умения са много ниски, и е очаквано, че няма да могат да се справят в ситуацията. Синът ми е бягал 3 пъти от вкъщи, въпреки предпазните мерки, които сме вземали, успява. Защото въпреки, че е малък, Георги е хитър и пъргав, казва майка му. А диетата без глутен го кара постоянно да търси шоколад. И двата магазини са в противоположни посоки. Минават и коли, улиците са доста оживени. Видях как минават покрай него и никой абсолютно не правеше опит да го спре. Не искам повече да изпавам в такова състояние. Затова без да се замисли, Бонка приема тя и синът и да са част от експеримента. Мога да му правя периметър, в който ако напусне въпросния периметър, телефон ми ще започне да вибрира и да ми подаде сигнал, че той прави опит да бяга. Повечето родители като нас са в ситуацията, в която ние трябва да си помогнем сами. Първите резултати се очакват през ноември. Анализът им ще даде ценна информация не само за децата, участвали в теста, но и за поведението на всички 70 милиона аутисти по света.